че той има... Те са си правили класации за писване с точки. Значи, ебане клюма по рекиня, една точка, чекиня 2 точки, германки и норвежки по-трудни 3 точки. А за ебане на рускиня ти взимат една точка. Ако признаш, че си има рускиня, виж класацията. Българките неутрални. Българките неутрални. Тоест рускията... рускията не признава. Само те напиват. Благороден спасител. Примерно аз така, като бях действен на морето, злато 86. Аз като бях действен на морето, ти да видиш. 86 бил действен. Ти да видиш. Да, 17, аз късно се отворих. Признат грях, половин грях. И гледам чужденци с някакви западни коли, возят и гледа един Онтарио регистрация, Трансам Стар 66 като стели, Лайнян Метрик, някакъв чичка. Оказа се емигрант, бивш чек и поляк. Това сме чели за негова форма, май. Да. И с него много разхождахме гаджета, ама аз запознавам го с някакви малки, той нали ги аз си се возя в Трансам, ме ми стига ме вози. По време той го натисна някаква рускиня. Сега, колкото помня, рускинята беше по 30 нещо годишна. Аз съм бил 17, някакво 18. Все още детствен. И оня чичката от канадец там мигранта вика, мания, тази рускиня разходят и някъде, аз тук им усеща с други това, и ми я тръска на мен в една дискотека. И Войчо минус едно. И аз стоя в дискотека и рускията... Всъщност рускията вика... Започва с минус. Той 10. А той 10. А рускината вика, слушай са, аз вика тук вода една група, трябва да ги приспа, аз тогава за път това разбрах, 11 часа, вика и аз спомня съм в интернационална лови бара в дискотека. И аз стоям, нали? Месите газари чеши, какво става, вика, чакаме една страшна. Тук тя е страшна, нали? То от пъпчивки вече страшна, колко да е страшна, нали? Стига тя хубаво тяло, леко с бръчко с акция, помня, и като почна да танцува идиотски. Ама те руските танцуват, но също така. Някакви дали страшни такива. Чешите стига брато, бали, тази ще се смее, вика цели златни пясти, вика ти лута си, вика мадия тая. Ма викам, тая ще ми пусне, как ще пусне, бе? Има момиче, двара това вън махне тая, вика тук ще се смее. И така и да спах с тая и станах 10 още няколко месеца. Срам. Чак до една бригада. Я разкажи за бригада. На бригадата па ме фанаха с 2. Саша, ще стигне ли карта? Значи отивам аз на първата си бригада командир трети курс. В техникума, обаче като командир вече ми се тургат нали, бригадирки първи втори курс, защото те уж нали, флиртуват, да не ги караш много да работят. Слагат ти се, а? И ние нали, в нашата стая, командирите викаме, правим парти това, и те присъдят на мацки. Обаче аз свалих една и те ходят с две, те ходят с някаква приятелка. Викам на мацката, айде ела в стаята да ръбър и тя, аз хода само с моята приятелка, това, може да дойм двете. Викам, Гоше, прибирам ги при мен в леглото, още нищо, само съм ги гушнал, така и то, не по дължина, а просто сме си седли. Ширина. Да, по ширина ги е гушнал. А може да не ги опипвам много. Примерно, съм ги така, пъти се да ги опипам, ама не много успешно. А вече по съседните стаи, другите младши командири, яки отвъд всеки по една, аз още сега спя. В този момент влиза, примерно. Това беше ракия, не е страшно. В този момент влиза... Ти да вземеш една бутилка. Пере се. Тогава за секс 2 ме разжалваха, въпреки че нямаше реално секс. И влиза в този момент някакъв командир на бригата, светка лампата и вика, какво става, какви са тия момичета? И те другите, в смисъл аз нещо им тикнах главите, какво ги скрих и са така. Ти им натика главите. Я вика, я да излезе всички спод чершафта. И от всеки чершафт излиза по една, от тия да твърди някаква бата. А при хоп, всички подстроят това, да. Направи някакво нощно събрание. Войчо, 2 пъти подстроя, нали? Защото е с 2 глави. Забуди ги всички през нощта. Направи такова на плаца, стои всичките курси от технико. Вика сега да излезат младшите командири, които са допуснали чужди лица в стаята. И да излезе всеки, с което лице е допуснал. И излиза при някакъв газар. И оня шефа бригада вика да излезе, момичето с него, излиза някакво момиче. И така хоп-хоп, нали някакво двойки. Нали курсиста Людмил Марков. Излизам аз, той вика да излезе, кои бяха с него. И двете мацки хоп и заставаме. И бригадата, уаа! Като ми се издигна репутацията. А той действен. Аре стигаме да седят, защото вече не си Това другът стане това като... Варно като български сериал. И какво става? Бати е преамбила. Аз налех тия спортисти, тренирам колезен в локомотив и направил съм групичка за тичане. Всеки следобед тичаме до селото 5 км, отиваме. Никой не ще да тича от тогава. Лутомора няма. Да, смисъл тичам си сам. Направя съм групичка за тичане и си тичам сам.
И на другия ден след тичането след разжалването, извъж няколко мацки кандидатки за тичане. И вика, ако става, бе? Вика, нищо, че му се отите. Да, ние сме викаме, баси. И хубаво, викам, айде, нали, ентусиастите натичаме. В момента, в който нямам някакво 100 метри за многоатланите, айде, сега ще ни водиш и на плащ. Там близо имаше някаква кариера, дето убиваха сол или какво. Викам, а какво план? Ма ние сме си взели бански, а тогава беше модерно, край 80-те монокини средата. А даже сме и по монокини. Викам, а ние ще тичаме. Те какво тичане, бе? Няма ли ни водиш на плащ? И едва ги накарах да тича по селото, на връщане се върнахме с рейс. Защо? И пак, защото съм загубен. И пак нищо. Защото съм загубен!